бой за титлата. 4 българи също се наредиха между финалистите. Две неща, които никога в световния бокс не са се случвали. А какво ще се случи в следващите 9 минути? Ще стискаме палци всички ние. Александър Христов в червен, Потник срещу Жоел Касамайор от Куба. Финал в категория до 54 кг. Александър Христов пък е третото чудо тук на световното първенство. В предишните си два мача на четвъртфинала срещу Давацерем Монголия и в полуфинала срещу Гюлер Турция, българинът не позволи на съперниците си да постигнат срещу него техническа точка. Единственият боксер, който може да се похвали с подобно нещо на седмото световно първенство. Сега кубинецът повежда се 1-0. Не вярвам обаче това да притесни Александър Христов. Много изящно българинът води боя по една точка. При тази размяна на удари са видяли съдиите. Един от спортистите, които тук зрителите изпращат с овации. Освен вице-шампионската си титла от Сеул, Александър Христов е европейски първенец от Турин 87-ма. Има и сребърен медал от шампионата на Стария континент Будапеща 85 година. Христов играе много подвижно с крака. За момент забрави тази своя силна страна. Остана въгъла и много леко позволи на Касамайор да спечели тази точка. Сега добра контраигра, но съдиите не я забелязаха. Минимално предимство за кубинеца. А ние с подвоено внимание ще продължим да следим развоя на матча на Александър Христов. Финал в категория до 54 кг с помощта на един интересен събеседник. Нашият най-тежък боксер Севиле Русинов. Силене, честито най-напред. За втори път попадаш в световен финал. Вчера изигра един прекрасен матч срещу Белусов. Нормален ли е този резултат и изненадан ли си нещо от развоя на срещата до момента? Не, въобще не съм изненадан. Сашо играе много добре тактически и единственият недостатък го може би само това, че трябва повече да пуска дясната ръка. С повече удари трябва да играе. Повече контриращи удари. Ето сега... Сякаш ще чу Александър Христов. Вече предимство за нашия боксер. Някак си много неразумно Жоел Касамайор тръгва в атака. Поне според мен доста добри възможности създава кубинеца за контраигра на Сашо. Да, разбира се. Това вече е добре, вече е добра преднина за българинът. 7-4. Ето това е. Това е Александър Христов. Когато отпадне притеснението на ринга и когато той заплува в свои води. Дори олимпийски шампион, макар и той да се нарича Жоел Касамайор, може в дадени епизоди да изглежда безпомощен срещу ударната мощ на нашия спортист. Истинско изкуство демонстрира на ринга Александър Христов. Последни, може би и инфарктни 3 минути 8-4 точки в полза на Александър Христов. Алцидес Сагара вдясно на вашите екрани. За първи път от началото на 7-ият световен шампионат по бокс за аматьори в Тампере изглежда притеснен доста сериозно по време на почивката между вторият и третият рунд. Той се държа със своя олимпийски шампион. Много добре чувства Касамайор, че губи матча и тръгва на непрекъсната размяна на удари. От тази размяна добре виждате, че полза има само Александър Христов. Да запази тези 5 точки, защото 5 точки не са малко. Вече станаха 6. Да. Мисля, че Сашо е хитър боксер и няма да позволи да му се направят тези, може би, точки. Но... Аз вече не се съмнявам в това, въпреки че от тактическа гледна точка българинът допусна сега и втори удар. Това ще бъде четвъртият български световен шампион. Драматични минута и 25 секунди до финалният гонг.
Да стиснем още по-силно палци на Сашо Христов. Представям си сега как се чувства неговия личен треньор Димитър Добрев. Как се чувства край ринга и Недялчо Бабачев, един българин, който живее в Германия и помага много на българските боксьори. Успя и сега отново забелязаха съдиите този чудесен десен прав и този трябва да бъде забелязан. Но трима не натиснаха едновременно бутоните. По-малко от 50 секунди. По-малко от 50 секунди, вече 45 делят Александър Христов от шампионската титла. Седмото световно първенство в Тампере. Сега много неприятно ляво круше попадна в вредата на Сашо, но и съдите видяха негови удари. Сериозна е разликата. 251-ият матч на Александър Христов ще му донесе 234-та победа. Тази 234-та негова победа ще бъде със златен шампионски блясък на 7-ият шампионат на планетата. Браво, Сашо! Благодарим ти за тази истинска атракция, която създаде не само за зрителите тук в залата и за малцината българи, но и за всички, които обичат нашия бокс шампионска титла. За Александър Христов, радост и прегръдки на Веселин Пашалиев и на Ангел Ангелов, двамата в треньорския щаб на българите. Александър Христов е четвъртият чудеса тук в Тампере. То се нарича Александър Христов. След миг 3000 души на крака ще изслушат Мила Родино, а на гърдите на нашия чудесен боксер вече блести медалът с златен блясък.